Здравейте! Днес ще разгледаме един интересен феномен. Празнуването на Хелоуин не е просто като традиция, а като форма на психическо освобождаване и терапия. Хелоуин често се възприема като забавление, обличане в костюми и изрязване на тикви, но за тези действия се крият дълбоки психологически механизми. Символичното овладяване на страха. Хората от векове се опитват да се справят с страха от смъртта, неизвестното и мрака. Обличането в страшни костюми всъщност е контролирана експозиция към страха. Нещо, което психологията нарича exposure therapy. Когато човек играе чудовище или призрак, той поема власт на собствените си страхове и ги трансформира в нещо забавно и безопасно. Това помага на ума да намали чувството на тревожност и да приеме страха като естествена част от човешкия опит. Психологическата роля на костюма. Изборът на костюм не е случайен. Според социалната психология, костюмът е форма на символична идентификация. Когато човек се облича като герой, вещица или митологично същество, той временно изследва различни аспекти на своята личност, които обикновено остават скрити в ежедневието. Това създава усещане за свобода, намалява социалните задръжки и може да помогне за по-добро самоприемане. Издълбаването на тикви. Ритуалът на трансформация. Ритуалът на изрязване на тикви е не просто украса. Това е активен акт на творчество, при който човек превръща нещо обикновено в нещо уникално. Този процес стимулира допаминовата система, свързана с удоволствие и удовлетворение, и има ефект, подобен на арт-терапията. Освен това, символично представя превръщането на тъмнината в светлина. Когато вътре в издълбаната тиква запалваме свещ. Мисълта за мъртвите и психологическата интеграция на загубата. Хелоуин има и трансцендентен аспект, свързвани с идеята за смъртта и отвъдното. В култури по целия свят съществуват подобни ритуали. Денят на мъртвите в Мексико, All Souls Day в Европа. Мисленето за мъртвите не е мрачно занимание, а начин за интеграция на загубата, за приемане на смъртта като естествена част от нашия живот. Това създава психологическо усещане за завършеност и намалява екзистенциалната тревожност. Социалната функция и чувството за принадлежност. Груповите празници като Хелоуин активират социалните механизми на свързаност и принадлежност. Когато хората се обличат, споделят лакомства и се забавляват заедно, се стимулира окситоцинът, хормонът на доверието и свързаността. Това има реален терапевтичен ефект върху психиката, особено при хора, които страдат от самота или социална тревожност. Като заключение, може да кажем, че Хелоуин може да се разглежда не просто като празник, а като модерен ритуал на психично обновление. Чрез страха, играта и символиката ние се учим да приемаме тъмното в себе си, да му придадем форма и смисъл. А това, в същността си, е едно от най-дълбоките проявления на човешката психика. Благодаря ви за вашето внимание. Ако моите клипове ви харесват, ще се радвам да се абонирате за канала. До скоро!